lassen. Троян е втория град, иначе отразяваме отделни партньори, сме на отделни събития, например на фестивала край реката. Имаме такива с Русе за мартенски музикални дни. Имаме договори с други общини, като ще ги изброя Кюстендил, честванията за Владимир Димитров Майстора, с Самоков международния джаз фестивал, Емил Илиев, с Ловеч за честването на 45 години от полета на Георги Иванов, с Бяла за откриването на реставрирания Беленски мост, с Банско за джаз феста там, но само с Столична община и Троян, вече и с Троян имаме за цялостния културен календар.